Кой гений е измислил тези трикове, особено последния? Първо, сложете ключа си в син балон, залепете го на камък, заровете го в пръста, дори крадец няма да го намери. Второ, ако ключът ви се счупи вътре в ключалката, разрежете памучен тампон наполовина, загрейте го с запалка, бързо го натиснете в ключалката, ще можете да извадите счупения ключ. Трето, затруднявате се да разтегнете пружина, завържете въже за металния пръстен, можете лесно да закрепите пружината на място. Четвърто, изстискайте стара тубичка паста за зъби, разрежете я и я почистете, пъхнете я върху водопроводна тръба, увийте я с парче мека гума, завържете я здраво с връв. Този направи си сам конектор работи по-добре от кран. Пето, прикрепете цип връзка към рамката на велосипеда си. Подравнете я с джантата на колелото. Това ви помага да забележите всяко клатушкане и бързо да направите корекции. Шесто, пъхнете лилав балон върху кран. Закрепете го здраво с скоба за маркоч. Изрежете малък отвор. Сега имате кран, който пръска на 360 градуса. Седмо, фиксирайте две гайки на болт. Плъзнете болта в тръба. Затегнете го на място. Това е бърз начин да закрепите болт вътре. Осмо, отрежете гърлото на пластмасова бутилка. Завийте го на дървена пръчка. Прикрепете капачката на бутилката към главата на метлата, точно както счупената ви метла е поправена.